Вече ви дивам. Господин Валентин Димитров. Госпожа Иванка Вапкичева отново. Господин Цветан Цветанов. Госпожа Оля Николаевна. Госпожа Татьяна Петрова. Госпожа Гинша Кодинова. Така. Наградата ще връчат нашите приятели и партньори от театрално-музикална школа Отражение, град Варна. Нека да включим сега полуна живо от Централния плаж на Варна Красимир Цветков, Зорница Юрди и Божидар Степо, или накратко Краси, Зори и Божи, които ще убиват победители в категория за главен учител. Здравейте, аз съм Краси. Зори. Боже, това си ти казвам. Да, добре, не спя. Работили с тъчно днес. Ехо. Тук сме да представим учител на годината за 2008 година. Наистина за втора поредна година. Да, за втора поредна година. Награда, благодаря ви много. Сега няма да коментирам специално наградата, ще ви направя така едно съобщение. Отдел Митко започна, аз ще се доизкажа по повод този концерт утре в 7 часа на площад Монтана. Благодарителен концерт с участието на танцувална работилница етнос, вокална формация Трубашки напеви, ще пее за вас Мелина Христова. Целта на този концерт отново е подкрепа за това момиче Силвана. Елате с вашето присъствие, най-малкото, което може да помогне. Благодаря много.